Здравейте, хора! Здравейте! Днес играем Майнкрафт. Целта ни е да си построим къща. Няма да ви бавя как събирам, примерно, материали, така че ще се видим след малко. Развих се малко, хора. Развих се. Сега ще ви покажа как събирам малко материали, защото иначе че една минута и вие нищо няма да разберете. Ето е все едно да ви кажа, хора, спирам видеото, ще ви кажа когато съм построил къщата. А това не е много смислено, защото това не е видео, това е да ви покажа къщата по-скоро. И да. Сега колко дърво събрах? 16, не е толкова лошо. Това е за стаки 1. Така. Планирам да направя, не 3 купчета дърво. И малко по-хубаво къща. И да. Понеже няма да ви отърчавам, ще се видим след малко. Хора, без искам. Хора, но аз мисля да започна поне малко нашата къща. Там ме преследва едно зомби. Няма да казвам какво правя. Може сами да се досетите. Както ти казах, 30 лайка, даже може да съм ви карал, но 30 лайка и играем 9919 The Forest в Roblox. Вие абсолютни легенди, трябва да го направите, няма как, това е бебешка цел. Аз сигурен съм, че можете. Едва ли има някой, който ще се съмнява във вас. Тук има крипър. На майко! Бебе зомби! Бебе зомби! Почвам да се изпускам. Мале. Това бебе зомби се надявам вече да е спрял да ме гони. Добре. Това бебе зомби ме по принцип по-бързо. Трябва да намеря къде да пренощувам. Защото аз съм много голям нуб. И не мога, много съм голям нуб, както ви казах, да. Много не обичам да ме убиват тези, някой обича, а все пак нали да си кажа. Защото иначе ще е много скучно и само ще мълча, ако не дрънкам някакви глупости. И да. Надявам се сега да не ми се изпращи някой крипър в лицето. Да ми гръмне. Не. И скелети отказвам. Няма ли открито пространство, бе? Искам открито пространство. Да, много открито. Колко открито само. Просто няма как да е по-открито. Да. Що? Върнах се. Така. Тук продължава да няма обаче открито пространство. Просто имаше го. Там има езерце. Чул съм, че езерата водят до села. Водят до села. Но мен ми струва този шугъркейн е прекален висок. Не, 104. Така, къде съм? Нямам си на идея. Важното е, че нямам къща и не мога да се изкувам. Много ме е страх. Шалалалала. Това скелета. Бързо бягай.
Хубавото е, че... Аре, бе, няма ли да идва вече толстено, бе, валят? Колко време ще е нощ? Ама, този го видях отрано. Аре, бе, колко време ще... Не! Сега бях тръгнал да казвам колко време ще е нощ, човек. Бягай, бе! Че мама гони нещо, имам такова гадно предчувствие. Да, нещо ме бие! Кой си ти, бе? Умирай! Ще ме убият! Зомбита проклети, бе! Умирай, бе! Бързо. Давай, бягай. Защо съм? Така, бе. Не помня да съм го натискал. Оскали! Абе, защо навсякъде има гадове, бе? Защо не пуснах на мирна игра? Си знам, че съм бот. Не! Шет. Не, бе! Не е ли вече ден? Няма ли да става вече ден, бе? Айде, бе! Ставай ден! Страх ме е! Скач! Holy shit! Къде съм изобщо? Помощ! Какво става? Защо? Но не спи, хора, защото е 10 часа вечерта. Не знам къде изобщо трябва да ти е луната, когато се лязва. Не! Ми хора, какво да ви кажа? Много съм слаб. Умрях. Ако искате втори час, къде ще играем на най-лесното трудно света. Аз съм много слаб. Да, 30 лайка. Или ако съберем 30 лайка, защото аз ви казах, че ако 30 лайка ще... Също така ще играе 99 Nights in the Forest в Roblox, но ако имате предпочитания, пишете коментари, най-лаквания коментар ще играем на тази игра, която е написала от 2. Чао от мен и до следващия път!